Намирам се на прохода Вратцата и искам да снимам една отбранителна кула, която е строена през 13 век и се е намирала на източната крепостна стена. От материкови скали е изградена. Това са останки от кулата. А това точно пред мен е проходът Вратцата край Враца. Това са останки от кулата и крепостната стена. Това отбранително съоръжение се намира на високо и недостъпно място, позволяващо добър оглед на пътя, който води към Враца. Пътя се вижда непосредствено пред мен в далечината. От този поход Вратцата идва името на град Враца. Вратца, това означава вратица, врата. И в течение на годините се е формирало името на град Враца, Враца, от вратица. Този град тук е още от тракийско време, Иван Асен, и най-вероятно от тази кула до последно са отбранявали града българите под ръководството на Радан Войвода, чийто паметник ще снимам по-късно в това видео. И аз, Петър Неделчев, правещият този клип, сред руините на тази отбранителна кула. Местото е изключително красиво и живописно. Тук по всяка вероятност са били стъпала и коридор в тази кула и това, което е останало от нея.
Нагоре продължава също някакви камени стъпала имало, които водят към друга ниша, в която е имало помещение за войници. Тук по всяка вероятност в миналото имало камени стъпала. Ето, виждат се. Които водят до това помещение. В северния край на крепостта е било изградено стълбище с запазени няколко каменни стъпала. То е изидено заедно с стената. Като наличие на такава каменна стълба подсказва, че крепостта е била с значителни размери и височина над 8 метра. Това дава основание на археолозите да считат, че върху крепостната стена е имала широка пътека, по която аз може би се изкачих, и тя е позволявала на войниците бързо да се придвижват по нейната дължина и при възникване на опасност от нападение да реагират адекватно. Така че по време на осада защитниците са могли лесно да се изкачват по тази каменна стълба до стената и да се съсредоточат върху секторът, който е бил нападнат. Тази страна продължава тук долу дерето, като успоредно с това надолу върват и стълбъчната пътека. Гледката, която се открива от тези руини, остатък още от Второто българско царство, е възхитителна. Това тук са прелесните скали на Врачанския Балкан.
Ето го пред мен на прохода вратата и остатъците от тази крепостна стена. Тук са построили нещо като масичка с пейки. Местото е изключително красиво и приятно. Ето пред мен пак руините на тази крепостна стена. Това тук са скалите покрай прохода вратата. Виждам, че горе може би има и алпинисти. Това са останки от също от крепостна стена край прохода вратата. Доказано исторически, чрез разкопки от археолози, че изграждането на тази стена започна още през 6 век по времето на римляните и римския император Юстиниан. Като някъде 12-14 век стената около прохода вратата е била изцяло изградена. Виждаш, тук е много стръмно. Достъпът до тази стена е бил силно затруднен и ограничен. Непосредствено до останките от тази крепостна стена, най-вероятно това е от още римско време. Усещането да си зад такива руини на толкова години е страхотно. Зад тези стени е бил отбраняван. От тук тези, които са били за стените, са наблюдавали и са взимали мерки адекватно според ситуацията. Долу, както се вижда, е пътя. Минаваш през прохода вратата. Това е останало от тази стена. На времето предполагам, че е било носително съоръжение. А това са причанските скали, по които всяка година има много алпинисти да катерят. Тук вече в много близък план може да се види, че са били доста масивни и доста дебели стени, някъде към метър, ако не и повече. Височината пише, че стига на стената до 8 метра. Нещо грандиозно. Тук като
голяма, доста висока стена е останала, съхранена във времето. Минимум 4-5 метра нека. Унизително съоръжение е било. Това са руини, остатъци пак от стената, които са непосредствено до пътя, който минава през вратцата. И по тази пътека може да се разгледат остатъците от тази римска крепост, която е довършена през 12-14 век. Значи през 8 век, 6-8 век Юстиниан